от Йоанна. От първо беше речта, и речта беше с Бога, и Бог беше речта. Воа беше от първо с Бога. Сите работи преко Него са чиния, и без Него не са чини никое отколко са чиния. В Него беше живот, и животот беше светило на людито. И светилото в темнината свети, и темнината не го разбра. Сачини един човек пущен от Бога, името му Йоан. Воа дойде мъченик да сведоче за светилото, да веруват преко него. Не беше он светилото, ами да биде мъченик заради светилото. Беше виделото, истинското, тоа што просветлува секој човек што иде на светот. На светот беше, и светот преку него сачини, ама светот не го позна. На своите му дойде, и своите му не го прияа. И колку го прияа, на них даде повеља да сачинат чеда Божи. Си реч на тие шо веруват на името му. Тие шо нето от кръв, нето от сакањето на снагата, нето от сакањето човечко, ами от Бога са родија. И речта са чини снага и са засиде уф нас. И видохме славата му, слава като на син единороден от таткото, пълен дарба и истина. Йоан самачи зарди него и викна и кажа: воа е дека иде по мене, сачини пред мене, зашто ми беше понапрешен. И от изпълнението му ние сите приехме и зимахме дарба врз дарба, зашто законот се даде преку Мојсеја, а ни дарбата и истината се чини преку Исус Христос.